всички! Днес ще ви представим комплект номер 108 от електрическите конструктори на Smart Games. Нека да започваме. Това е нашия светлинен конструктор от малките ни конструктори и в него ще откриете много разнообразни схеми с изработка на лампи или вентилатори, също които светят. Интересното за този комплект също е, че запознава децата вече с сензорите. Тук така имаме един сензор и може да разгледате много подробно схемите, които са много улеснени за децата. Хубавото на този комплект е, че децата могат да си направят абсолютно спокойно нощна лампа с това или с това. Също така могат да светнат светодиодите, които са в комплекта. Имаме си зелена, червена и бяла светлина. Тук така е сензора, който казах, вентилатора, който също свети с LED лента и източника ни на енергия. Днеска мисля да направим един от по-интересните модели в този комплект, или по-точно вентилаторът, светещия вентилатор. Винаги с нашите комплекти се работи на борда, за да може всичко да е безопасно. Децата наистина много се забавляват, играят и изучават основите на електричеството с тези комплекти. За тази схема ще ми трябват две свързващи двойки, една тройка, всичко е номерирано и децата се ориентират много лесно с тях. Комплектите ни са подходящи за деца от 3,5 до без ограничение годините. Наистина много се забавляват докато играят с тях. Да започваме. Както виждате, светещия вентилатор е наистина много атрактивен. Наживо мога да ви уверя, че е още по-интересен. Децата много се забавляват с него, обичат да играят, да изследват света около себе си, без телефони, без сухи схеми, а чиста и проста практика.